Здравейте, аз съм Ицака24. Сега ще ви покажа как да се оправите в Дракенсаг. Ето тук ви е героя и ви пише точките опит в битките, които сте спечелили за славните отличия. Тук са ви квестовете с дневните предизвикателства. Ето аз тук съм приел едно и дано да го изпълня. Тук са ви майсторствата за слава, за знание и за опит. Когато дигнете ниво, се увеличавате и когато стигнете определен брой слава, пак се увеличавате. В момента на мен ми иска 500 познания. А пък аз имам 388, както виждате. Така, тук са ви атаките, специалните. И някои по-слаби и по-силни. Тук ви е инвентарът с всички неща, които ще ви трябват за оцеляването. Ето тук може да поканите членове от групата. Ето погледнете, тук търсите, който не е в група и го каните. Може също така да го игнорирате и да поканите играча в гилдия. Но тъй като аз съм в гилдията на един приятел, ето го, той в момента е на линия. И така ще мога да направя всичко, тъй като той скоро ще ми повиши и така. Така, тук може да поканите приятели и за всеки приятел, който стигне 15 левел, получавате награда. Ето това е мапа, който ни ви показвах. Като го натиснете веднъж, излиза малък мап, като го натиснете втори път, излиза голям мап. А го натиснете трети, изчезва. После е регистъра за влизане за битка. Ето ги, дуел, група срещу група, отнемане на знанието, нападение срещу крепостта. И после това е класацията за дуел, група срещу група, отнемане на знанието, нападение срещу крепостта и събрани точки слава. Аз съм много слабо място, така. Точно така има слава дневно и точки слава седмично. Ето тук са ви събитията, с което също може да отворите и с буквичката Е. Това е от мен, дано съм ви помогнал.